Какво е нирвана? Нирвана е тишина след буря. Не бях с твоя пристигане. Там, където желанието се стопя като сняг върху длан и болката губи името си. Тя не е място, нито награда след дълъг път, а яснота, светлина без пламък, тък без усилие. Нирвана егото заспива, страхът се разтваря в миговете, а времето престава да настоява, остава само съществуването. Чисто, леко, необвързано. Не се борят, те просто преминават като облаци над спокоен връх. Човек не притежава нищо и затова не губи нищо. Нирвана е свобода от кръга на жаждата и страданието, от безкрайното повторение на желанията, които връзват душата към света. Тя е излизане от самсара, където раждането и смъртта се редуват като сенки. Но нирвана не отрича живота, тя го разбира. В нея състраданието се ражда естествено, като дъх към другия, като тиха грижа без очакване. Какво е нирвана?